DVN. Телевизия за мен. Русе представлява интерес за бизнеса в скандинавските страни с ключовото си положение като най-голямото пристанище в Долния Дунав. Това каза пред журналисти президентът на Българо-скандинавската търговска камара Йоран Свенсон. Той беше в Русе заедно с посланниците на Швеция Хелена Пилсас Алин и на Норвегия Гюро Катарина Викьор. Посещението има за цел да се запознае с икономическата и бизнес средата, както и с плануваните приоритетни области за бъдещо развитие на община Русе и региона. За това те бяха информирани от изпълняващият длъжността областен управител Адриан Райков и заместник кмета на община Русе Страхил Карапчански. По време на посещението си, което ще продължи и утре, скандинавските гости ще посетят някои русенски предприятия, както и базирани в града компании с скандинавска инвестиционна история. Предвидени са и разговори с представители на местните делови среди в организирани съвместно с Русенската търговско-индустриална камара бизнес срещи. Видео новините в Русе Нюз. Благодарение на DVN. Телевизия за мен.